Добре дошъл в Доминикана. Истинските приключения, далеч от курортите. Тук, в Лос Хайтисес, мангровите гори и древните пещери разказват истории. Влизаме в Куева Фън, подземен свят, където приключението започва. Скачаш в лагуна Дуду, 30 метра чиста вода, която те приканва. 27 водопада на Дамахагуа. Тук смелостта е задължителна, а каската е твой приятел. Остров Саона, пусти плажове и плуване с делфини в синята лагуна. Самана, сезонът определя дали ще видиш китове или водопад в джунглата. Монтаня Редонда, люлка над облаците, където всичко е истинско. Тази Доминикана не е в брошурите. Само с Welcome Travel. Малки групи, реални приключения. Travel.